Така, записваме. Така. Да, да. Сега е по-добре. Със сигурност, като регулиран. Просто сега май по елерон ти е малко палов. Ама малко. Е, ти ще си го настроиш по себе си. Чай, че аз приказвам и спит. Забравям го следа. Много е красив. Супер! Теледром. Ей, то лопас стана супер. И шукарай си, имаме почти 2 минути видео. 48. Аз забрах да му сложа таймер, така че трябва да ми кажеш колко е видеото. Еми добре. Чай така малко над главата ми тук излезе от кадър. 2 минути стана сега току-що и го спирам видеото.